Вие сте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Здравейте! Днес е третия от поредицата почивни дни. Надявам се да го прекараме заедно. Вижте как. Социална мрежа, очаквайте! Откъде ще ни дойде тези дни късметът и каква се очертава седмицата според звездните аспекти? Човекът, който говори със звездите, Люмиер. Какво биха ни казали с жестовете си политиците и известните личности, ако не ги чувахме какво ни говорят? Специалистът по невербална комуникация на Иванова за тайните послания на тялото. Социална мрежа. Всеки ден от 15.30. Ами започваме и по традиция с волята на звездите за тази седмица. Какво ни чака, ще разберем от личния астролог на канал 3 Люмиер. Добър ден! Добър ден! Здравей! Радвам се, че и в почивния ден сме заедно и ще доставим някакво удоволствие на нашите зрители. Ние и така. Само заради тях. Ние днес само заради тях работим, разбира се. Дами и господа, здравейте на 24 септември, понеделник естествено, и ще ви кажа какво предсказва Луната за седмицата от 24 септември днес, та чак до 30 септември. Днешния ден Луната е в знака Риби, е нарастваща. Сключения през дните, когато Луната преминава през знака Риби, брак, пък и при това е празничен ден, ще е основан на хармонични отношения и ще има голяма продължителност. Замислете месото с риба. Сега е повишена опасността от алергичност. Да не се извършват операции и манипулации на сетивните органи, на черния дроб, на краката. В тези дни, внимавайте, пушачите да се постараят да не пушат или поне да намалят пушенето. При лечение предпочитайте билките пред хапчетата. На 25 септември, утре, вторник, Луната ще бъде в знака Овен, а в 5 часа 54 минути ще се наблюдава нейната фаза пълнолуние. Днес контактувайте по възможност с повече хора и ще имате възможност да решите повече от проблемите си. Отново отличен период за сключване на брак, за веселба, за събиране с приятелство, с приятелите. За някой от вас гладуването ще прочисти организма ви. И нещо любопитно, свързано с пълнолунието. Много внимателно слушайте. Пълнолунието през септември от старите писания е за изпълнение на любовните желания. Намислете се желание, свързано с любовта, и поставете 7 листенца от роза на прозорица си, разбира се, отвън. На другия ден, значи в срядата, вижте колко от листенцата липсват и колкото повече липсват, това означава, че толкова по-голям е шансът да се изпълни вашето любовно желание. Казах само любовни желания. На 27 септември, в четвъртък, Луната ще бъде в знака Телец и вече ще бъде намаляваща. Намерете тихо кътче, седнете и направете равносметка на изтичащия месец. Не подписвайте важни документи, договори и не се впускайте в рисковани операции и начинания. И особено, ако те са свързани с финанси. Не започвайте нова работа, не се изненадвайте от обострянето на алергиите, ако страдате от това заболяване, разбира се. Докато Луната преминава през знака Телец, не е препоръчително да се извършват операции на сливиците и на гърлото, за полипи имам предвид, и други подобни, както и на шият. Дори премахване на брадавици. Не забравяйте, че сега гладуването е противопоказно. Значи добре си хапнете. И на края на седмицата, в събота, на 29 септември, Луната ще премине в знака Близнаци и също ще бъде намаляваща. В краят на месец септември Луната ще остане в знака Близнаци, което е подходящо време, ако искате да промените нещо. Ако сега започнете нова работа, независимо от краят на месеца, то това ви обещава възможност за постигане на професионални успехи. Намалете пушенето. Отново повтарям, ако не може да се откажете, то
поне го намалете. И не стойте в неприветливи места, независимо дали е офиса, канцеларията или домът ви. Избягвайте продължителното седене пред компютъра и не претоварвайте ръцете си с машинописна дейност. И така, сега продължаваме с зодиакалните знаци. Какво могат да очакват и на какво могат да разчитат през настоящата седмица? Зодия Овен. Доброто ви настроение, представители на зодия Овен, ще се влияе от най-дребните проблеми в настоящата седмица. Интимната ви насоченост остава без реализация. Срещате трудности в социалния живот. А за постигане на по-голямо влияние в професионалната сфера, за сега не мислете. Е, няма как. Вие сте Овен, сега Слънцето е във Везни. Малко работата ви не се урежда. Изчакайте да дойде скорпионовското време. Вие притежавате способност за търговия, но някои от вас могат да се насочат и към медицината. Към края на септември финансова помощ ви предлагат близки роднини, а по всяка вероятност това ще бъдат вашите приятели. Почивните дни правите късо пътуване в рамките на града или в близките околни. За тези, които са решили да пътуват надалече, на някои екзотични дестинации, то моментът е благоприятен. Зодия Телец. През този период, имам предвид седмицата от днеска 24-та до края, до 30 септември, чувствителността ви е особено изострена, от това ставате много лесно раниви. Аз бих казал по-точно, много лесно обечтиви. Най-вече от неуспеха, който претърпявате в ухажването си. Сантименталността и съчувствието, с които сте изпълнени още от миналата седмица, ви поставят зависимост от личности, които в някои от тях просто искат да изпитат и вашия предел. Склонни сте към ненужни разходи, а ви очакват не особено приходи, не големи, и те предимно от дребни сделчици. Края на септември нещата започват да се променят. Все пак, като спекулативна личност, опитайте късмета си на лотарията или на някои други игри, в които не прекалявайте. За изпълнението на вашите планове в работата ще може да разчитате и на помощта на вашите приятели. Зодия Близнаци. Радвате се на добри възможности за интелектуална работа, за писане, за занимание в областта на изкуствата. Засилва се вашата способност да анализирате нещата, но не трябва да прибързвате. Това малко трудно ще ви се отдаде, но все пак се опитайте. На този етап философските ви възгледи и разбирания много се разминават с тези на вашите приятели, затова не ги занимавайте с това какво сте решили от тук нататък да продължите да учите, дали ще бъде докторска дисертация, дали ще бъде магистърска степен, това тях просто не ги засяга. Не разчитайте на новите си приятелства и особено тези, които са свързани с чужбина. Възможно е да станете неволен участник в някаква тайна далавера. Затова не се забърквайте в финансови далавери, независимо дали с приятели и с колеги или пък с непознати. Зодия Рак. При кратко и на близко разстояние пътуване през седмицата, вие ще установите ново запознанство, чрез което ще получи не само духовна, а предимно материална подкрепа, която ще бъде един доста добър стимул в работата ви. Пътуването може да се наложи при някой от вас и от уреждане на материални имотни въпроси, а не се изключва и реализирането на планиран път зад граница. Периодът не е от най-подходящи за интимна дейност, като на всичко отгоре и планети определят нехармонично отношение на околните към вас. Не забравяйте, че след краят на септември има опасност от кражба в домът ви. Затова, ако сте на път, предупредете вашите комши и съседите, а ако имате аларма, СОТ имам предвид, може да разчитате на него.
Не обещавайте представители на зодия Рак повече, отколкото можете да направите за своите приятели. Не се обвързвайте с случайни хора, могат да се окажат некоректни. Ами аз предлагам много кратичка пауза за реклами, след което да преминем с зодия Лъв. Да. Лъвчетата ще почакат малко. И отново в студиото на социалната мрежа, следващите на мушката на Люмьер са лъвовете ти си. Благодаря ти. И така, зодия Лъв, какво искате да ви обещай? Не само звездите, а и аз. През тази седмица ще се радвате на отлична хармония и на разбирателство, не само в семейството, не само сред приятелите, а най-после, бих казал, ще намерите себе си. С вашите приятели може да обсъждате планове за започване на нов бизнес. Те ще ви помогнат да преодолеете трудности, които се явяват при осъществяването на сделки, независимо дали са в нас или в чужбина, както и при уреждане на едно далечно пътуване. Бих казал пътешествие, защото то ще бъде с цел развлечение. Не се подценявайте, ако ви предложат нова длъжност, тъй като не ви липсва способности, а и звездите са ви определили професионални успехи и голяма популярност. След края на септември неуспешни опити за интимен контакт. Наса отчаивайте представители на зодия Лъв. По време на везните това е нещо обикновено, започването на един флирт да не се случи или да не стигне до своя благоприятен завършек. Зодия Дева. Звездите на вас ви обещават отлични възможности за обучение. Нямам предвид, че от 17 започна учебната година, както и добра връзка в чужбина за специализация или пък да продължите вашето обучение там. Те подсигуряват и успех чрез писмена дейност. Изпитвате чувство на задоволство от интелектуален труд, защото с услужливата си памет възприемате с лекота всичко, което прочетете. Имате намерение да насочите умствената си активност към нещо свързано с образованието. Това могат да бъдат курсове, допълнителна квалификация или просто за компютърна грамотност. Разширявате кръга от познати и връзките ви в деловите среди. Независимо от разширението на тези контакти, не забравяйте контактите с вашите колеги. Налага се да бъдете малко по-мили и по-любезни с тях, ако искате те да ви бъдат от полза при изпълняване на вашите служебни задължения. Не предприемайте действия за защита на следствените интереси. Подводни камъни внимавайте, не в морето, разбира се, а от юридическа гледна точка ще попречат на положителното уреждане. Зодия Везни. Някои от вас пък в самотата, които са изпитвали до този момент, решават, че точно сега ще сторят това, да стъпят в брак. Това може да не е действителният брак, който отиват в общината и се подписват, и да изслушат сватбения марш на Менделсон Бартолди, а това може да бъде просто решение за съвместно съжителство с любимия човек. Разбира се, че ако има някакви обърквания или забавения, не се сърдете на никой. Нито вие сте виновен, нито ответната страна. Просто нещата така са се стекли. Разбира се, накрая всичко завършва с веселба. Свързаните вече в брачен съюз ще се радват на съпружеско разбирателство. Бързите рефлексии, представители на зодия Везни, са гаранция за доброто ви здравословно състояние. Затова не се оплаквайте. Това просто е един вид кокетничене от ваша страна. Компенсирайте натрупващата се умора с няколко дни активна почивка. Сезонът е чудесен за излети и разходки, а и времето все още предлага добри условия. Успех може да имате в договори, които са свързани с чужбина. И така, пътувайки през зодиакалния кръг, стигаме до зодия Скорпион.
капиталите ви, представители на зодия Скорпион, изведнъж ще установите, че значително ще нараснат през настоящата седмица. Вие може да работите много успешно за себе си и то с парите на другите. Това най-вече се отнася за тези от вас, които са в сферата на банковата дейност или на банкирането. Може да подобрите и имотното си състояние, най-вероятно чрез партньора си. Това обаче не ви дава основание да харчите неразумно за развлечения, а някой от вас, дори в някои случаи, и за хазарт. Забравете! Не участвайте в никакви хазартни далавери тази седмица, тъй като нищо няма да спечелите, само ще си хвърлите стотинките на вятъра. Ако имате да урежете въпроси с документи, в началото на седмицата бъдете все пак внимателни. Не е лошо да потърсите и приятелска подкрепа, за да сте сигурни, че точно това, което искате, ще се случи и ще го получи. Подобрявай на отношението с вашите родители, особено с майка ви, с която напоследък явно доста се дърпате и то предимно за глупости. Очаквайте, пак повтарям, финансов успех и то чрез недвижимо имущество. Може би тези от вас, които са в сферата на брокерската дейност, ще направят една много добра сделка през седмицата. Разбира се, с прекрасния си външен вид, всеки от вас много се харесва. И знаете, че вие винаги мислите, че сте най-хубавичките и най-добрите. Вие ще можете да печелите все повече и повече самишленици за дадена кауза. А каква е тя? Печеленето на пари. Зодия Стрелец. През седмицата вашата философска нагласа стимулира доброто протичане на процесите, свързани с вас и взаимоотношенията ви с различни учреждени институции. Мисълта и интелекта са ви в отлична форма и ви очаква много добра изява в професионалната ви дейност. Към 30 септември успех може да очакват за ангажираните в изкуство стрелци, в спорта или в педагогическата дейност. На успешна реализация могат да разчитат и ангажираните в търговията и, разбира се, в сферата на бизнес-отношенията, които са свързани с инженерните науки. За деловите хора, става въпрос за вас, стрелци, планетите обещават сили да довършите започнатите вече неща до своя успешен край. Хайде бърдайте, защото е вече и края на месеца. Да посрещнете следващия месец, октомври, с нови проекти, с нови задачи, които ще трябва да реализирате те първа. Желая ви успех и кураж. Зодия Козерог. Добри резултати от заниманията на представители на знака в сферата на изкуствата. Умело свързвате живота на удоволствията с работата си. Не дейте само да превишавате в едната или в другата област. Май някой от вас ще се отдадат повече през настоящата седмица на удоволствие, отколкото на работата. След 28-29 септември възниква и въпрос за промяна на местоживеенето. То може да бъде и в чужбина, свързано заради вашата работа или свързано заради обучението, а може да бъде и заради имуществени придобивки. На тази седмица е добре да направите нещо за дома си. Ремонт или промяна на подреждането. Доходи ви ще идват предимно от областта на литературата. Духът ви е също източник на възможности, на авторско право. Изобретявате нещо, което значително увеличава вашето финансово състояние. Може да търгувате с интелектуален труд, а така също да се опитате и в преподавателската дейност. Това особено се отнася за тези от вас, които сега за първи път започват да упражняват своята учителска професия. Зодия Водолей, вие пък ще се радвате на спокоен съпружески живот или на спокоен съвместен живот с вашия партньор, на разбирателство с съдружниците, но в бизнеса нещо като че ли не върви, а оттам и
успеха в сделките ви. Към края на септември обсъждате с вашите приятели възможността за влагане на финанси в имущества, които сте получили в наследство от роднина или други подобни планове. Може да разчитате на изобретателност при сключване на договори или сделки, които няма да са особено големи, но все пак ще напълнят касичката ви. След края на септември бизнесът ви се увеличава, оттам и вашите доходи. Положението в работата ви може да се подобри чрез въвеждане на някаква промяна. Успех може да имате предприемаческа дейност или в далавери, точно думата далавери използвам, в недвижими имущества. Някои от вас ще печелят от туризъм и от хотелиерство. Не допускайте само да ви обхване нереален оптимизъм. Оптимистично може да погледнете на ухажването и флиртовете. Там е вашата силна природа. И накрая, както винаги, дами и господа, следват зодия Риби. Разбира се, пък вие, представители на този воден знак, с отлично въображение и с изключително точната си мисъл, човек да не ви се надява, може да разчитате една благоприятна възможност за работа, която ще ви предложат дните на настоящата седмица. Това най-вече се отнася за тези от вас, които до момента са били безработни и са търсили работа. На успех в заниманията си и особено на изпите не е странно, че някои се явяват и на поправителна сесия, а задочно и дистанционно обучение също предлага тази възможност и ще имате успех. Най-после ще завършите семестъра. Онези представители на зодиакалния знак Риби, които имат да уреждат въпроси, свързани с документи, това правят, както казвам, с лекота. Към края на септември идване на посетител в дома ви, сигурно и някой от родата, получаване на писмо или вест, дано да не е от данъчните служби, а от близък човек отклонява вниманието ви от вашите всекидневни занимания. Водите успешни преговори за купуване на имот, то може да бъде дворно място за строеж или на апартамент, а най-вероятно е за допълване на мебелировката в домът ви. Дами и господа, това бяха прогнозите за днеска 24-та, чак до 30 септември на настоящата 2018 година. Желая ви успешна седмица! Много ти благодаря, че както всеки понеделник отново си тук и ни даваш ценни съвети за седмицата. Сега от поглед в бъдещето се връщаме към хладното настояще и новините, след което социална мрежа продължава.